Продължаваме напред с една битка, уникална битка между Мартин Петков и Отео. Беше испанеца, така се казваше момчето. Страхотна борба. Нашия спечели тол клинч. Хайкик, красив долу кик. И тук испанеца го засече, но нашия се спъна момчето. Петков се спъна, тук сигурно не мога да говорим за нокдаун. Отново нашия печели клинча. Много интересна битка. Десен, добро круше, добро круше. Нашия беше малко по-активният боец, човека, който търсеше боя. Тук преден кик, доста коварен, но от нашия не се поклати, което е много добре. Петков. Испанеца му се плези, но виж, това е красива битка, наистина. Испанеца е в кръв. Двете момчета вдигат ръцете, но нашия спечели.